Здравейте, деца! Този път имам една изненада за вас. Между другото, аз съм Ради. Забравих да се представя. Този път ще играем игра на Познай супергероят. Къде се е скрил? И ще използваме ето тези карти. Тук на тези карти имаме различни супергерои, които ще участват в нашата игра. Но това не са познатите ви супергерои, като например Спайдърмен или Супермен или Суперкотетата и така нататък и така нататък. Като за начало ще ви представя нашите супергерои. Започваме с първият. Супер панда, Супер октопод, Супер пингвин, Супер заек, Супер слон, Супер охлюв, Супер тюлен и Супер жираф. И сега правилата. Ще ви показвам, на всеки кръг ще ви показвам един супергерой. Ще размесвам картите и вие ще трябва да запомните къде се намира нашият супергерой, който сме избрали. И трябва да посочите къде е картата с супергероя. Така. Този път ще взема само две карти. Първият кръг е лесен. Вземам Супер слон и другата ще е тайна. Така. Искам да запомните и да следите картата с Супер слонът. Внимавайте! Тук се иска много внимание. Така. Обръщам я. Ето ги двете карти. И размесвам бавно. Така. Сега. Коя карта крие Супер слонът? Първа или втора? Готови ли сте всички? Първа или втора? Та-да! Ето го Супер слонът. В първата карта се е криел. Браво на онези, които са познали! Сега ще взема друг супергерой. На този път картите ще бъдат 3. Така. Нашият супергерой този път е Супер пингвин. Ето го. Виждате го хубаво. Ето ги другите карти. Така. Обръщам Супер пингвинът. И размесвам картите. Така. Сега познайте къде се крие Супер пингвинът. Това е първата карта, втората, третата. 1, 2, 3. В коя карта се крие Супер пингвинът? Готови ли сте? Обръщам картите. Първата карта е Супер жирафът. Не е тук. Супер пингвинът не е тук. Втората карта крие... Та-да! Супер пингвинът! Ето го! Браво на позналите! И последната, само да покажа. В последната се е криела тюленът. Така. Трети и последен кръг за тази игра. Кого да си избера? Кого? Така, знам. 2 карти. 3. 4. В този кръг нашият супергерой е Супер панда. Виждате ли я всички? Запомнете я. И я скривам. Така. Размесвам картите. Бавно, за да можете да я проследите. Така. Толкова за сега. Сега познайте къде се крие Супер пандата. В първата карта, втората, третата или четвъртата. 1, 2, 3, 4.
Кой е вашият отговор? Къде се крие супер пандата? Така, благодаря за отговорите. Да, нека да погледнем какво се крие зад първата карта. Та-да! Охлювчето не е тук. Нека да видим какво се крие във втората карта. Та-да! Ето я, супер пандата! Браво на позналите! И нека да видим последните две карти. Пингвинчето е пак тук. И супер октопода. Проследихте ли колко пъти познахте? От трите кръга познахте ли трите пъти? Скоро ще играем отново тази игра, но за днес толкова стига. Благодаря ви и до скоро! Чао, чао!